Здравейте! Сега ще направим едно видео с истина или предизвикателство с моята сестра. Аз съм Маджи, а тя е Теодора. Така, да започваме. Така, първо аз я предизвиквам. Чакай да видим къде да го опреме. Да, ще покажа. Добре. Тук ли? Да. Добре. Така, Да. така, аз те предизвиквам, да следите. Аз те предизвиквам да отидеш ето там при грим колекцията ми и да вземеш най-хубавото нещо за 7 секунди. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Браво, бе! Това е спрей за крака, да не се потира краката. Така, аз предизвикам да отидеш в татък на мама, напачи в стаята и да ми вземеш зарядната на 7. 1, 2, леко, 3, 4, 5, 6, 7. Точно. Така, предизвикаме. Предизвиквам те. Да отидеш на тати и на мама в стаята и да ми вземеш топката на мечпух. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До 6 я бях докарала. Добре. 6 точка. Записваме ли? Да. Чакай пак. Ето я топката ми на мечпух, което вчера си взех. Тук ще играем боулинг. Няма с какво да играем, но няма футболи, защото са... Боулинг. Боулинг или... Да, бе, боулинг, нали ще играем долу на площадка. И нямаше и футболи, защото за мен са много тежки и за нея. Така, предизвикваме. Така. Искам за 7 секунди, както са тъмни шторите, да ги разтърдиш, да стане светло. Готови сте? 1, Чакай да е по-полека. 2, По-полека де! 3, По-полека. На третата 4. секунда. 5, 6. Ето. На 6. Записвам. 3 на 3. Сядай. Предизвикваме. Хайде да й покажем къде сме разпредили шторите. Той не се гледа, но къде. Хайде, предизвикваме. Това е нашето бюро с нашия телевизор. Ние сме в хола, в нашата стая е резултат. Да, предизвикваме. Сега те предизвиках, сега си наред. Мале, да. Предизвиквам те да ми откриеш най-хубавата книга и да ми да ми кажеш коя приказка от най-голямата книга си чела за последно. Старт! Давай де! Ема не бе, трябва да вземеш книгата, да обърнеш. Старт! 1, 2, книга? която искаш. 3. Добре, от начало. Старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Острова на дракона. Китайска приказка. 7. Точно. Да, островът на дракона, китайска приказка. Покажи тук дракона и царицата. Да, ето дракона и царицата. Ето тук разни приказки на братя Грим. На братя Грим. На братя Грим са. На братя Грим. Този е на Мъдрост и сполука, Елин Пелин, приказки на далечни земи, Това са приказките, как се казва. Ангел Краличев от Ориента. Добре, Пусни, да. Добре. Да свършиш капчето, ако може. Сега съм аз теб да предизвикам. Добре, Така. предизвикваме. Отиваш в нашата стая. Да. И взимаш какво да вземеш? Нещо черно. Не. Да, нещо черно. Готов сте. 1, 2,
2, 3, 4. Ето го! Това ти е ключа. За колата. Хайде бързо. Тук има нещо черно, бе. Аз съм те се накарала. Даже и там има черно, и пак има черно, и тук има Да. черно, и там има... Телевизорът ти най-много. Да, ще го вземеш, ще го откараш. Моля. Предизвикай ме, аз ще се почета. Предизвиквам те, не чети. Добре, само ще видя нещо. Давай. Така, аз те предизвиквам. Добре, видях. Видях. Какво ме Да вземеш ето тази красавица и да я оцениш с 3 думи. Старт! Едно, Красива, 2, гладка 3, и... 4, и... 5, уникална? Не. 5, 6, Мила. да. Ето я това. Ето тази красавица, това е касичка. Да. Но отдолу няма... Отдолу няма капаче, но аз ще си направя. Ще Да. си изработя. Така, Така, от твоя шкаф да, за дрехи да, да си вземеш да. потникът белия с пандата. Готови сте? 1, 2, 3, 4, 5, Няма го, 5 половина, Няма го. Няма го. Няма го. Няма. 6, Няма го. Няма го. 6, Няма го. 7. Айде от начало някъде. Къде? Някакво друго не знам. О, Мария. Така искам, имаш една бяла рокля за морето, ние да си вземеш. Готови и старт. 1, Да 2, облека ли? 3, да, Чакай да я обърна. върху дрехите. 3,5, 4, 5, 6. Ето. Оле, мале. Доста ми е мъничка, малко. Върху плотника ти върху... Оле. Така, чакай само да взема това да поместя. Хайде. Така, предизвикаме. Предизвиквам те да ми вземеш онази жилетка, както е да я облечеш. Тя ми е малка. Нищо. Старт! 1, 2, 3, Така, ще ме 4, 5, 6, 5. Тати не викна. Не викна. А събляко жилетката, тя ми е малка. Да, показа ли се тук? Да, показа се. Така, Така, предизвиквам. искам това, което е за краката. И аз ще снимам. Да отидеш от татъко и да намажеш и да напръскаш на тати краката за прояда. Изчакайте. Изчакайте, аз ще снимам. Няма да снимам, че малко тати ще прекали. Това няма да... Готови, старт. 1, 2, 3, 4, Ето бе! 5. Мале! Така му направи. Пръс. Мама ни се развика. Съжаляваме, ако се е чули, не спрахме на пауза. Оф, казваме, че... На люляк. На теб. Да. Така. Сега кой е за предизвикване? Не знам. Тимен. Да. Предизвиквам. Моите гемилани ги сме пипале. Те. Вземеш. Тук там. Това. О, пада! Изчакай. Хайде по-бързо. Този парфюм да го оцениш с 3 топчета с 3 думи. Старт! 1, Хубав, гладко мирише и 3, не пръска много силно. 4. Ти като примерно сега така пръснеш и той не те, както има едни така, че попива много и да те омокри. Той пръска слабо и гладко нещо. Харесва го, да. Не, че го съм опитвала, но от лера ми има. Един го. Давай. Да.
Така. Предизвикваме. Искам да вземеш тази книга. Да. И... Да оценя нещо. Не. Вълшебният пръстен. И аз ще затворя и ти трябва да отвориш вълшебния пръстен и да кажеш каква е приказката. Китайска, индийска, най-различна. Готови старт. 1, 2, 3, 4, Чакай. 5, 6. Индийска приказка. Добре. До 6. Предизвикай ме! Предизвиквам те да С една точка ще те бия. Сега да, сме наравно. да 9 на опишеш 9. С една точка ще те бия. ето тази красавица. Пеперутка, нали? Пеперутка. Той не може да се види, но ето аз ще го покажа. Ето я. Пеперутка. Старт. 1. Хубава, ако е Две, на живо ще лети много хубаво три, и 4. цветна. Бихте! Добре, не още имаме. Не, имахме 9 на 9 бяхме и сега кой е последно ще бия? Аз бих. Не, ти си 10, аз още не. Ето де аз те бих. Играем до 10. Нали играем до 10? Да. Така. Сега ще направим свързан с този клип, но няма да Ама го следващия изгасим път. този. Следващия път. Сега ще... не бе... ча... Следващия клип ще бъде подобен на този. Така че, ако искате да гледате вторият ни Само, блог, че ще слушайте, само че ще направим... с нашите грим колеги. да. А сега, ако ви е харесал клипа, дайте тъмзък нагоре. Ако не, се абонирайте за канала ми. Чао!